тази сутрин. Има заявление за напускане. Общо 10 човека, ако не се лъжа, остават в групата. Сега ще погледна и конкретната информация, за да не ви подведа. Точно така. Това означава, че остават под 10 човека. Имаме и конкретните имена на онези, които са подали заявление за напускане. Но да чуем един от представителите на Величие, какво заяви той малко по-рано в кулоарите. Дарин Георгиев се казва. Да участваме официално. Но работа в комисиите... Нашето продължава само единствено като наблюдатели там. Следим процесите. Това, което не е отредено по закон, това може да правим от тук нататък. Господин Георгиев, всеки сам за себе си ли е? Разбира се, че не. Вие продължавате с господин Марков ли? Аз продължавам с тези, които не са предали идеята Величие, които не са се отцепили. Добре, господин Георгиев, господин Марков ли последваха или Ивалин Михайлов? Има различни интерпретации. Някой каза, че хората са били последвали Киро Брейка, например. Други казват, че са последвали Ивелин Михайлов, трети са последвали Марков. Впоследствие ще се разбере кой кого е последвал и кой е останал излъган. И дали ще съжалява за това кой кого е последвал. Изглежда, че изборите са близо. Ще се явите ли отново? Как? Величие не е единствената партия. Това е сигурно въпрос. Да. И как ще се явите? И как с друга партия? Ще се явите ли изобщо? Да, разбира се. Ние имаме работа да свършим. Имаме си партия, така че следете. Упоручихте ли идеята за българското величие? Упоручили си идеята за величие, защото самия диалог на величие в момента вие се разграничавате от Ивелин Михайлов. Упоручихте ли тази идея? Аз не съм опоручил никаква идея. Идеята може би беше употребена от определени лица. Кой? От тези, които заставаха и се криеха за тази идея. Ако се явите отново с Величие, добре, ли ще е, или с някоя друга партия? Очевидно няма да е с Величие. Това знаете, че имаше едни процесионални нарушения, които бяха извършени след конгреса на партията, така че с тази партия няма как да се продължи. Кои са били хората, които са Величие? Да, това е краят на политическа партия Величие. Кои са били хората, които са били държани в историческия парк, както каза госпожа Василева сутринта? Вие сред тях ли сте били? Има органи, които ще се произнесат по това. Кои са вие хората? Били ли сте сред тях? Да, бях сред тях. И какво се случи? 4 часа разбрахме, че сте били без телефони. Да, точно така беше. Какво и казаха? Какво е станало това? Как се случва? Казах, че има компетентни органи, които ще преценят какво Но, е станало там. Вие може да кажете фактологията? Мисля, че не е за предкамерите тази фактология. Къде бяхте заплашвани или какво се случи? Къде бяхте държани? В мазе, в хол, в двор? Кажете. Има кой да интерпретира какво се е случило там и това дали е било някакво нарушение законово. Така че следете. Казаха ли ви нещо? Обясняваха ли ви? Какво ви казваха през това време? Водиха се разговори за това как е гласувано, защо е гласувано така. Под формата на заплахи, на обещания. Ивелин Михайлов? Ама кой води с вас тези разговори? Ивелин Михайлов води тези разговори. Ивелин Михайлов, как ви накара да влезете там? Вие сте силен, здрав мъж. Мен никой не може да ме накара нищо. Там. Да, бях там в качеството си на това да се уверя, че няма да последстват някакви по-тежки неща за хората, които са били привикани там. Ама заплашиха ли ви? Не разбрах и обещаха ли ви нещо? Казах, че това е интерпретация на други компетентни органи. Тоест, вие сте бил пазител в това време, да пазите избирателите на...